какво се случи през последните 6 месеца в Украйна, в света. Ще разговарям с нашите гости Асен Агов, Райна Манджукова и професор Димитър Димитров. Здравейте! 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 Агов, какво се случи през последните 6 месеца с Украйна, България, света? Планът на Путин за блицкриг в Украйна се провали първо в Киев. Руските специални части бяха стигнали до президентския дворец, за да убият Зеленски, президента на Украйна. Но украинската армия успя да предотврати всичко това и в крайна сметка руснаците загубиха първата битка, която беше битката за Киев. След това се преместиха в Донбас и там се води една ужесточена война от типа на Първата световна война. Трябва да кажем, че те не успяха да преземат и Херсон, където имаше сериозна офанзива, подобна на тази в Киев. Така, не Херсон, Харков искам да кажа. Да, втория по голяма град. Херсон беше превзет, но Херсон очевидно действа голяма съпротива на партизани, които са украински партизани. Има съпротива и от населението. Второто нещо, което се случи, руската икономика е пред срив, благодарение на санкциите. Ръководството на Кремъл беше направило много грешна сметка, че ще се повтори историята с санкциите от анексирането на Крим. Не се повтори. Не се повтори. Бяха наложени жестоки санкции. 1000 компании се изтеглиха. Какво се случи още през тези 6 месеца? Случи се Буча с масовото клане. Случи се Авдеевка пак с масовото клане. Случиха се трагедии човешки. 10 милиона украинци бяха принудени да напуснат страната, за да се евакуират от войната. Така, господин Агов, след малко ще продължите вашия разказ. Госпожо Манджукова, промени ли геополитическата ситуация в света това, което се случи последните 6 месеца и вече има ли възможност една страна да бъде приятел и с Русия, и с Запада? Какво се промени в това отношение? Това не е тема, по която аз бих говорила. Аз бих говорила, понеже взимам така повод от думите на господин Агов за окупираните градове. Аз бих говорила за това, че в тези окупирани градове има българи. Наши сънародници българи. Това е аспекта, за който мен най-много ме боли. И като българка от Украйна, но и като... Може ли да разкажете за вашата лично преживяване от брат ви е военнопленник, нали така? Брат ми, слава Богу, вече е в България. Вашата телевизия да. Го отрази. Беше разбира, така, да. Много... Историята, нашата история на нашето семейство, историята с брат ми, който 3 дни го смятахме за загинал, след което разбрахме, че е военнопленник, след което беше разменен и накрая, благодарение на страшно много хора в България, успяхме да го доведем и тук, е само една от многото истории на украинци, но и на българи от Украйна. От ден едно на войната, от 24 февруари, когато започнахме да приемаме бежанци в България, сред тези бежанци, разбира се, имаше много наши сънародници, буквално преди 3 дни в петък посрещнах в Агенцията за българите в чужбина една голяма група младежи от Бердянск, още един окупиран град. Бердянск, Мелитопол, нека да го кажем на зрителите. Бердянск, Мелитопол, Мариупол, Херсон, Николаев. Това са градове с големи български общности. Общности на таврийски и бесарабски българи. Част от тях успяха да се евакуират, но голяма част от тях са под окупация. Голяма част от тях в момента ги принуждават да записват децата си на руски детски градини, на руски училища. Те се съпротивляват. Това са неща, които поне трябва да знаем в България, поне трябва да ги помним. А иначе историите, трагичните истории са много. Господин Димитров, може ли, раздели ли се света толкова радикално, може ли да бъде една страна приятел и на Русия, и на Запада, и изобщо в това отношение, как се промениха геополитиката? Беше започна от първия въпрос, случи се голяма промяна. И вече на втория въпрос, струва ми се, че това е невъзможно. Една страна да бъде приятел и с Русия, и с Запада. Питам ли те, като България, като че ли опитва се пак нещо подобно? Ами, възможно е, но аз гледам общо процесите, как се развиват и правяки сравнение с Втората световна война, когато
наистина е световна война, но Германия, Хитлер ползват ресурсите на цяла Европа, имат много съюзници тогава. Сега в момента съвсем не е така. Плановете за Блицкриг наистина се провалиха и да кажем грешка, нали, на планирането, но тази грешка не може да бъде просто да се каже да, грешка беше и ще има много дългосрочни последици това, което се случва в Украина. Въпросът ми и към тримата, от всеки от своята позиция. Сблъсък на какво е тази война? На свободния свят с диктатурата. Сблъсък на какво е според вас? На желание за самоопределяне на един народ срещу имперските амбиции на друга страна. Има няколко отговора, аз като професор, казвам всичките. Русия иска нов световен ред или ново място, но и другите отговори са валидни, така че нека това е. Тогава обсъждаме и следната хипотеза. Какво, ако Русия победи, какво, ако Украина победи, следва за света и за нас? Русия не може да победи, защото... Ако Русия военно превземе Украина, какво ще се случи, ако тя окупира тази територия? Не може и това да се случи, защото провала с Киев, контрофанзивата, за която вие споменахте в началото на нашия разговор, която ще се осъществи, ударите в Крим, масираната помощ. Днес Съединените щати ще обявят още 3 милиарда помощ за Украина. Украина вече е получила около 100 милиарда, докато и то с най-съвременно оръжие, което Русия не притежава. Отгоре на всичко санкциите в Русия предотвратяват новото производство, възпроизводството на онези модерни оръжия, които тя изстреля вече в Украина. Защото там са необходими най-малкото са необходими полупроводници, които Русия не произвежда. Така че няма как Русия да победи. Следователно, обратната страна на този въпрос е най-вероятно Украина ще победи. Защо Украина ще победи? Защото се бори за онова, за което спомена госпожа Манджукова. Самоопределението и волята на цял един народ да се възправи срещу агресията. Ето, за това смятам, че този морал, този дух на войната няма как да бъде победен с една оказващо се, според признание на руски войници, все по-жалка армия, която просто се бие, както в Първата световна война. А днес сме 2022 година. С страхотни комуникации, които се използват изключително интелигентно от украинците и с високотехнологични оръжия, които отново пристигат в Украина. Тоест, за да приключа, ще кажа, свободата винаги побеждава агресора. Свободата винаги побеждава, защото човешкият дух е свободен дух. И затова казвам, че в България тази оперета на малък аматьорски театър с руския газ, която се разиграва в България, е краткосрочна. Нека не се притесняват онези мои съмишленици, които се боят, че ни връщат отново към Кремъл. Кремъл не е привлекателен повече за никого. И т.е. Русия няма място в този съвременен свят, в този свят. Да се върнем към духа, за който вие споменахте, госпожо Манджукова, в началото на руската инвазия. Целият свят беше впечатлен от украинския дух и съпротива, от смелостта на тези хора. Бих споделил същото като човек, който беше там на място в тези моменти. До кога може да издържи украинския народ на този натиск и колко време може да продължи тази съпротива? Аз бих искала да започна от това, че отново да кажа, вие го споменахте в анонса, че днес всъщност е денят на независимостта на Украина. Всъщност това е повод за нашия разговор и искам да поздравя всички мои сънародници българи от Украина и всички украинци с този празник. Не напразно го споменавам. Ако в началото на войната, и вие много добре знаете, включително и тук в това студио, имаше политици, които спекулираха с това, че бесарабските българи живеят с някакви остатъци от благодарност към Русия за това, че, нали, ги е освободила, за това, че, нали, ги е освободила турския таган, ги повела така нататък. Това всички го знаем. Историята си е история. Но спекулираха с това, че бесарабските българи не са проукраински настроени. Така ли? Тази война направи така, че дори тези, които са се колебали дали Украина е тяхна държава, тяхна страна, тяхна родина, в момента са патриоти на Украина.
това е отговор на въпроса ви за духа. Аз днес от сутринта получавам картички, не знаете Фейсбук как работят тези социални мрежи, от сутринта ме заливат с картички чести ден на независимостта на Украина. И понеже аз ги наблюдавам процесите от много отдавна и включително и аз съм се дразнила на моменти от тази на времето колебливост на моите сънародници, бесарабските българи, конкретно бесарабски, в момента с удовлетворение отбелязвам, че те вече са истински граждани на Украина с желанието и с стремежа да допринесат за свободата на своята страна, без естествено да престават да бъдат българи и България да бъде част също от тяхната съдба. След малко се връщам при вас с нашия разговор, а сега ще включим на живо една бесарабска българка. Таня Стефанова, която е в Станева. Извинявам се. Здравей, Таня. Таня, ти си от началото на войната в Киев, предаваше от украинската столица в момента, в който започна тези драматични събития на 24-ти. Направи ни съпричастни с цялата емоция и всичко това, което се случваше там. В деня на независимостта на Украина, къде си, къде те намираме, как празнуват? Празнуват ли украинците днес? Здравей! Най-първо много се радвам пак да ви чувам. Ние тук отговаряме, че ние сме живи и това е вече достатъчно. Най-многото, което имаме сега, това е живота. Ние абсолютно иначе вече започнахме да го оценим. Нашата служба за разузнаването каза, че на всички изпратиха смс-ки и по телевизията казваха, че трябва да се измъкнат хората от големите градове тези дни. Затова аз съм сега в село и вчера пристигнах тук от Киев и мога да кажа, че за сега Киев е доста пълен, но за тези дни хората, много хора просто напускат града, ги страх от някакви въздушни атаки и така повече свикнаха до адаптираме се към живота, към комендантския този час, нали, полицейския час, към сирените, когато те завоят. Живеем някак помежду. Нали, Таня, сега виждаме едни снимки, които ти си направила в Киев последните два дни. Разкажи ни за тях, какъв е този парад, техника, унищожена руска техника. Така както тази заплаха е голяма да има въздушни атаки за днес, те нищо не правят. Отмениха абсолютно всички, и в градовете, и в малките, и в големите, отмениха абсолютно всички концерти, какви ли не там активности, но направиха една изложба от тези военна техника, която руснаците искаха да стигне до Киев и да стигне до Хрещатик. Тя всъщност стигна, но както у нас се подиграват, има си детайли, нали, как стигна. Тоест тя изгорена, естествено, има 6 километра, казаха, тази техника беше до която идваше към Киев, но на Хрещатик изложбата е около 1 километр. Аз не броих машините, нали, които там бяха изложени, но доста хора ходиха, снимаха, правят репортажи, доста хора. Аз, между другото, бях и в Бърдянка, и в Ирпен, и видях също със своите си очи какво сега е там. И бях разтресена. Нали? Макар че и виждах по телевизията, искам да кажа, това абсолютно различни усещания. Нали? Като гледаш картичка в интернет или по телевизия, и като си там самичик. А още друго впечатление имаш, като поговориш с хората. Разбира там, които... Разбира се. Таня, благодаря ти за този разказ. Аз ти пожелавам честита ти празника, както и на всички хора около теб и в Украина. А ето какви са и резултатите от днешния ни въпрос, който ви задаваме през системата Холър. Призовахме ви да оцените позицията на България за руската инвазия в Украина. Както виждате от резултатите, 40,7% оценяват като негативна позицията на България по отношение на този конфликт. 14,5% като по-скоро негативна, позитивна и я оценяват по-малко от 20%, по-скоро позитивна почти 10%. Тези 16,8 са по-скоро колебаещи се. Към професор Димитров, как оценявате? Какво мислите за общественото мнение в България? Как се формира то по отношение на войната на Русия в Украина? Това е една много ясна картина. Какво е общественото мнение в България? Разделено, колебаещо се. Дали на идеология, дали на недостатъчно информация, дали на правителствена политика, дали на такива отношения. Но този проблем, този въпрос съществува в България. И той няма да бъде преодолян. За разлика от други страни, където са много
ясни резултатите, осъждане на инвазията и проукраинска политика. А общественото мнение в България, как го оценявате? Дали България по някакъв начин се отличава от страните, от цивилизования свят, от Западна Европа по отношение на оценката си към това, което се случва в Украина? В интерес на истината, отново ще си позволя да говоря от името на нашите сънародници, българите от Украина. И тези, които са тук в България, и тези, които са си там в Бесарабия. Честно ще ви кажа, разочаровани са по-скоро от като че ли липсата на ясно изразена политика. Това е впечатлението, с което остават нашите сънародници. Това е горчевината, която споделяте в разговорите с нас, че като че ли България все още не се е определила на чия страна е. За съжаление, това е впечатлението, което споделям. И завършваме с... Да ви предавам от разбирам, отбората. Разбирам. Завършваме с кратък коментар на господин Нагов като журналист. Информирани ли са българите за това, което се случва в Украина и последните 8 години от след 24 февруари? В последните 10 години се разруши много доверието в медиите. То се разруши поради това, че хората разбраха кои стоят зад тях и кои ги дирижират. От тая гледна точка аз мисля, че част от мнението на обществото ни се определя от недостатъчна информираност. Те не гледат достатъчно медиите, а и медиите не правят всичко възможно, за да осведомят българското общество и да сложат ясна межда между доброто и злото. Благодаря ви, господин Агов. Разбира се, ние опитваме да направим всичко по нашите сили, да не е така и да сложим ясна черта между доброто и злото и най-вече да информираме нашите зрители за това, което се случва и в този конфликт. Разбира се,